Здравейте! Днешното видео започва от колата. Отиваме да вземем Алекс от градина, след което ще ходим на Коледа в Ню Йорк, откъдето ще ви снимам повече. По някакъв начин се добрахме най-накрая до тук. Даже все още има парко места. Сега отиваме да вземем билети и ще ви снимам отвътре. Сега отиваме да търсим дядо Коледа, че трябва да дойде след малко и Алекс няма търпение. Хапнахме, след малко ще минем отново там, където са. Има Street Chefs, има Доминус, има какво ще имаше познато. Има какво да се хапва, цените си нормални, така че след малко ще ви снимам и там. Пихме по един топъл шоколад с Бейли, Саси и Тони и чакаме въртовчетката на Алекс, но първо отиваме да видим дали дядо Коледа е дошъл. Ето тук трябва да дойде при работилницата на Coca-Cola дядо Коледа. А сега намерихме един шорткът към заведенията, за да ви покажа какво има за хапване. Има някакви скари, има пици, има бургери. Аз както ви казах, ние хапнахме бургери. Ей там далечината, само секунда, ей там надолу далечината е... Сега отиваме да си намерим Тони и Теди и ще чакаме дядо Коледа пред работилничката на Coca-Cola. Тук има блъскащи се колички. И още една готина кола, автобус и така ще снимам Алекс. Вече се стъмни и още по-готино. Има много светлинки навсякъде. Вече и на Алекс много почна да й харесва. И сега отивам там на въртележката. Сега търси от някъде да си взема греяно вино. И там зад мен има. Да, само ще хванеш и секунда, Тони си взее гофрето току-що. И аз отивам за винцето, след малко ще ви го покажа. Сега има и някакво шоу. И спряхме Алекс да погледа малко илюзии. Ето ми го винцето. Сега чакаме представлението на фарсалката. Ето я зад мен. Точно сложихме кънките, качихме се и излязохме, защото ще има представление Красавицата и звярат. Аз се пъна да приспа Теди пак, но иначе ето ги Красавицата и звярат. А това са Алекс и Тони. Алексчето я е страх да кара кънки на лед, затова е с бутушите на леда и селен. Иначе е пълно. И сега дойдохме на блъскащите се колички. Те са включени в билета между другото и Алекс и Тони за пореден път се качват. А тук има и такъв автобус на два етажа, не знам дали ви го показа.
заваля хубаво и успях да се прибера. А сега да ви разкажа повече за снощи, за Коледа в Ню Йорк. Първо, билета за възрастни е 34 лева, като включва и каране на кънки на лед, блъскащи колички, има въртележка, която е за деца, работилници, от всичко може да се възползвате и много места за снимки. От местата за хранене, мисля, че във видеото ви казах, има доста познати. Всъщност всичките са познати, като ние хапнахме от Стриж Чефс. Аз ядох бургер, Тони яде хот-дог, Алекс яде картофки, всичко беше окей. Пихме топъл шоколад с Бейлис, пихме греяно вино, има различни видове греяно вино. Цените са нормални, смятам. Има Доминос, братовчетка ми хапнаха някакво дърпано месо, дърпано телешко, дърпано свинско, не си спомням как се казваше заведението. Показах ви в видеото скара. Като цяло можете да отидете и за вечеря, както направихме ние всъщност. Има какво да хапнат и децата, има къде да се седне, има и високи маси, на който както му е удобно. Има и балоти за деца, примерно, в смисъл и те има какво да пият, освен познатите безалкохолни, които ги има във всяка витрина. И не знам, Алекс най-много се изкефи на блъскащите колички и на въртележката мисля, че 4 пъти се качи, много и хареса. Кънки на лед за първи път се качи, веднага се преби, не беше много доволна, но пък има едни, то се вижда и във видеото, като еленчета, като пингвинчета, такива за бутане, пластмасови, тежки. И децата се хващат за тях. Втория път, тъй като я качих преди Красавицата и Звяра, преби се, не беше окей въобще. След това помоли да е с такова и се качи отново и беше по-добре, смисъл с това и хареса. Просто някакси даваше стабилност и беше спокойна. Красавицата и Звяра беше готино и Красавицата и Звяра я гушнаха и направиха по едно кръгче на ледената пръзалка с нея, което много и хареса. Какво друго? От работилницата на Кока-Кола си направи, т.е. братовчетка ми направи и за нея, и за Ема, едни пръчки, ама от татъка мисля. Има неща за нанизване, има картички за правене, просто на нас накрая не ни остана време. Честно казвам, седяхме до 8.30, от 4.30 до 8.30 и накрая лягането беше ужас с нощи. Но пък не се успя лесно да стане за градина. А друго, какво остана да ви разкажа, има много игри в Инстаграм, като тагнете на стори съответния бранд, участвате за парична награда, има колело на късмета на Боровец и раздават кекшчета, вафли, такива неща, има снимка с маймунка, естествено за децата най-интересното е маймунката, има една огромна мечка. На мен супер много ми хареса, на Алекс смея да твърда също, ще видя от телефона на Тони, ако мога да взема видеото. Танцуваха с братовчетка и на Дърти Санта. Това е двама дядо коледовци с едно Ферари. Идват на сцената на бисквитките, като единия излиза и танцува с две снежанки, другия седи в колата. Готино беше направено, на мен ми хареса и изобщо мислехме да не седим за него, честно казано. Но така и така останахме. На мен ми хареса, децата се накефиха на Макс. Алекс супер много танцува, просто дори след това ми разказваше. Мисля, че и нея това май я впечатли накрая най-много. Друго, какво има шоу на Иллюзиониста, от него не можах да ви снимам, защото хранех Теди. Алекс беше впечатлена, правят сега стандартни неща, нали? Тони и братовчетка им веднага започнаха да издават как стават магиите, но им се скарах, защото смятам, че децата това най-ги радва. И какво друго имаше? Общо взето това са нещата. Ще видите повече в първите кадри от видеото. Съветвам ви да отидете като нас, късен след обяд, за да хванете и по-светлата част и след това окрасата, вече многото светлинки на тъмно. Не беше много студено, но е хубаво да се облечете добре. Когато ни отидохме в 4.30, паркинга беше абсолютно празен, така че не сме имали проблеми с паркирането. Доколкото знам, има два паркинга и две малки паркингчета отпред.
И общо заето това. Паркингът е безплатен, а за деца под 4 години също е безплатен входа. За деца от 4 до 12, ако не се лъжа до 11, е 20 и няколко лева. Но определено за мен си заслужава. Това е за днешното видео. Целувки и до скоро!